В червеният ъгъл е Стоян Копривленски. Той е на 20 години, висок 179 см. Трикратен европейски шампион по Муай-тай 2012, 2013 и настоящата 2014 година. Балкански шампион по кикбокс за юноши. Бронзов медалист от световно първенство по Муай-тай и кикбокс стил К1 тази година. Многократен национален шампион по кикбокс и Муай-тай, майстор на спорта. Наричат го снайпера заради точността на ударите. Дами и господа, моля, приветствайте Стоян Копривленски! В синият ъгъл на ринга е Рангел Иванов, състезател на Dream Варна. Рангел е шампион на България стил Вале Тудо за 2006 година. Вице-европейски шампион за професионалисти по кикбокс от Нидехаза 2005 година. Той има 10 срещи при професионалистите, от тях 8 победи и само 2 загуби. Предпочита изпреварващи комбинации и атакуващи защитни действия. Моля, приветствайте Рангел Иванов! Рефер на двобоя Ангел Иванов. Ще видите за втори път традиционния танц за тайландското бойно изкуство. Само да ви напомня, че за разлика от кикбоксовите срещи, тук могат да се ползват и лакти. Освен това, клинчовете са разрешени за доста по-дълъг период от време. Хвърлянията също не се санкционират като нарушение. Загуби последният си матч Стоян Копривленски от Итай Гершон. Един изключително класен боец. Прави една по-пълна версия на танца, който се изпълнява преди Муай-тай срещите. Шоу за публиката, която със сигурност се забавлява от това, което вижда тази вечер в зала Христо Ботев. Първата в историята гала вечер от веригата Ultimate Pro Fight. Ще ви кажа още веднъж, че ако това, което виждате, ви харесва, ще имате шанса да го гледате на живо на следващото шоу, което е планирано за 28 февруари 2015 година в София. 3 рунда по 3 минутки. Ангел Иванов дава последните си инструкции на двамата бойци. От 2005 година тренира бойни спортове Рангел Иванов. Той има матч и в изключително силната верига Супер Комбат. Загуби от голямата звезда Амансио Параскив през май тази година по точки. Беше извикан в последния момент Рангел Иванов. Ляв прав в главата на Иванов. Стоян Копривленски атакува много мощно. Опасен кик на Копривленски. Пробва и лоу кик. Водя център на ринга Стоян Копривленски. И сега се опитва да вкара във въжетата. Рангел Иванов, пореден лоу-кик на Копривленски. Дясно круше, точен беше Рангел Иванов. Показва, че и той има нещо, което може да демонстрира на по-младия си съперник, който е в страхотна форма през тази година. Молниеносен класичен хайкик с левия крак. Дясно круше на Рангел Иванов сега. Ново дясно круше. Ще разчита повече на бокса в тази среща Рангел Иванов. Но трябва да внимава за тези леви хайкикове на Стоян Копривленски. Разбите носа на Рангел Иванов. Още в началото на двубоя. Лакът право в челото на Рангел Иванов. Добра работа на Стоян Копривленски. Опита бекфист Копривленски. Много богат арсенал до момента. Показва младия боец. Се получи лоу-кика на Копривленски за разлика от страничния кик. Рангел Иванов отново е в ъгъла. Копривленски атакува десен прав. Коляно в тялото на Рангел Иванов, който сега избута Стоян Копривленски. Хората на Стоян Копривленски му дават още повече указания. Силно начало за европейски шампион по Муай-тай.
Нов бекфист. Изпълнение на Стоян Копривленски. Ляво круше вкара Рангел Иванов. Десен лакът точен на Стоян Копривленски като отговор. Десен прав. Опитва нов лакът. Забит в главата на Рангел Иванов. Разцепено е и челото като че ли на Рангел Иванов, или поне е на път да се разцепи. Още е за червено. Продължава с лактите. Стоян Копривленски. Сега беше избутан той. Няма проблеми с тези бутани или хвърляния, както вече ви казах. Добри лоу-кикови от двамата. Пробва Рангел Иванов да атакува с крушета. Ляво круше в главата на Стоян Копривленски. Тръгна и заде тясно коляно. Лакът с завъртане. Пек лакът. Какво? Начало на този двубой. Това беше най-силният рунд от началото на галачерта, който гледаме. Двама решение на всичко противници. Двамата играят с прави гардове. Без никакво проучване започнаха матча. Стоян Копривленски продължава да бъде агресивен. Два десни лоу-кика на Рангел Иванов. Не се получи левия прав на Копривленски. Класно ляво круше. Бе блокирано от дясната ръкавица на Стоян Копривленски. Европейски шампион по Муай Тай. Отново тръгва напред. Чакаше го Рангел Иванов със своето дясно круше. Прекрасни кикове на Стоян Копривленски. Дясно круше на Копривленски. От ъгъла на Стоян Копривленски му казва да повтаря. Опит за лакът насочен към челото на Рангел Иванов. Пита хвърляне Рангел Иванов. Не се получи. Продължава Стоян Копривленски да обстрелва с кикове своя противник. Точно дясно круше на Рангел Иванов. Трудничко на Рангел Иванов да атакува с боксовите си умения от далечна дистанция. Пореден лакът на Стоян Копривленски. Много често използва тази техника в моментите, когато е близко до Рангел Иванов. Лоу-кик. Неточен бекфист на Копривленски. Сега пробва и преден кик. По-младия боец. Какво за срещане? Проблеми за Рангел Иванов. Добре ще служи и с левия прав сега. Отличен преден кик на Копривленски. По-малко рискува Стоян Копривленски. В този втори рунд гледа да не се увлича в атаките. Нов лакът, пропусна дясното круше на Рангел Иванов. Не се получиха крушетата на Рангел Иванов. Лоу-кик и апъркът в тялото. Разкървавения Рангел Иванов продължава да обикаля около Стоян Копривленски, но отново е притиснат. Тежко диша Рангел Иванов. Погледна ръката си, дали няма някакъв проблем за Рангел Иванов. Бе натиснат напред Стоян Копривленски. Някакъв проблем с ръкавицата може би има.
И доста кръв се стича от лицето на Рангел Иванов. Разбит е неговия нос. Може би при някои от тези лакти. Много е бил наранен носа на Рангел Иванов. Той беше разбит още в първия рунд. Ето още тук имаше проблеми с дишането заради кръвта, която се стича от носа му Рангел Иванов. Доста беше динамична срещата. Край! Този двубой няма да продължи. Победа с технически нокаут за Стоян Копривленски. След лекарска забрана, победата се отсъжда на Стоян Копривленски, състезателят в червения ъгъл. Моля вашите заслужени аплодисменти и за Рангел Иванов, неговият достоен съперник.